Мише, двоичният код. Добре. Да ми напишеш книгата. Сега ще напиша книгата, ще напиша датата в двоичен код. Добре, това. Добре. Ах, много съм любопитен аз. Няма да видя. Първо ще напишем посвещението. Да. Това не е двоичният код, сега. Сега. Ето и двоичният код. Дай. Какво е това, бе, брат? Не, ти ме разби. 16 април 2017 година. Това е числото 16, това е 4, това е 2017. Е, София ще го напишем с български букви. Добре, ама подпиши се, моля. Но много се подпиша на книга, която не съм написал. Не, че от тебе, че ми я подаряваш. Добре, айде правим изключение. Човек трябва да надписва книга, на която е автор. Е автор. Добре, айде понеже си говорихме много за тази книга. Ще... Така. Добре. Много, много, Пояди. Много ти благодаря. Си ми жив и здрав. Имам си вече книга. Книга с двоичен код. Да, книга с двоичен код. Да. Абе, да ти партизанин ли си? Какво се казва днес? Добър ден. Какво се казва днес? Христос воскресе. Воистина воскресе. Айде, да си ми жив и здрав. И болничък си нещо. Да, да, ще... Мишо Константинов. Времия Мишо Константинов. Много ми е драго. Тодор Георгиев, мой съсед, внимавай да не настъпиш за аз. Как ще настъпа? Сядай, вино ще пиеш ли? О, не. Чакай, че не мога да я вдигна. Станаме си 200 кила, бебе. А, не, благодаря ти. Аз съм... Аз си го отглеждам, да. И той си е тук при мен всеки ден и си всеки ден пеем. Заради това съм станал още от санитара, благодаря на Бога, и съм изпил сигурно 20 кг витамин С, за да може да излезе нещо с гърлото. Е така. Виж сега, да. Ние имаме традиция, нещо, което съм проучил, че много обичаш. Искам Тошко да го направи. Добре. Надявам се да е това, което правим обикновено. Ами, разбира се. Но аз няма да пея обаче. Защото... Не, си длъжен. Ще изгоним зрителите. Ако ти идва отвътре. Добре, а виж коя песен ми хрумна. Чех да ти следа лицето, сакато чуеш, защото я познаете само по акордите. Надявам се. Добре. Сега започва така. Прекрасно. Това е за тебе. What I gotta do to make you care? What do I do when lightning strikes me? Yeah, baby, awake to find that you're not there. It's sad, so sad. It's a sad, sad situation, and it's getting more and more absurd. If you see Bolin, it's sad, so sad. Why can't we talk it over? Oh, it seems to me that sorry seems to be hardest word. Браво! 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 Браво, Тоше! На здраве! Благодаря! На здраве! Много се радвам, че не пиеш. Ето, някой... Така е! Тук е така, брат! Особено пък на Великден! Да. Всички са добре дошли. Не може на Великден да няма една жена. Дева Мария, Мария Магдалена, голямата Мария, Нишето. Здравей! Здрасти! Здрасти. Тошето, заповядай, милинка. Това е за тебе първо да ти го поднеса. Да, какво е това? Това е последния проект, който се занимавах. Програма на Venue Q. Ох, че хубаво. Купления мюзикъл за възрастни, плюс лимитирана серия бисквитки с Venue Q. Ема няма да ги ям, ще няма. Ги кажа. Христос воскресе. Воистина воскресе. Да си ми жив и здрава. Бог да те благослови, сядай. Мерси. И сега вино. Да, с маничко може. Ще хапнеш ли козунач? С удоволствие. Роберта Ганова е родена на 20 май в София. Тя има изключително интензивна артистично-изпълнителска програма и се утвърждава като певицата с един от най-ярките и уникални гласове на българската сцена. Завършва НМУ Любомир Пипков с специалност пиано, а по-късно и поп-пеене в Нов български университет.
Между 1986 и 93 година гастролира в рок-клубове в Холандия, Германия, Швейцария, Австрия и скандинавските страни. През 93-та се завръща в България и започва солова кариера като певица. През 97-ма излиза първият ѝ хит-сингъл «Нека сме различни». През 98-ма изпълнява главната роля в рок-спектакъла «Спомен за таланта» в памет на Джанис Джоплин и осъществява съвместно турне с примата на българската поп-музика Лили Иванова в Украина и Беларус. Освен соловите си изяви и проекти, Роберта участва и в многобройни сборни концерти, театрални спектакли, рок-фестивали и кампании, както и различни телевизионни предавания и шоу-програми. Носителка е на куп награди, една от които Гран-при и първа награда за млад изпълнител на 30-то юбилейно издание на Златен Орфей през 1999. От 2006 година Роберта оглавява катедра поп-пеене и преподава вокална техника в Национално музикално училище Любомир Пипков. Водила е майсторски класове по поп и джаз пеене в Франция, Италия, Виетнам, Полша. Има една дълбоко така сантиментална история ние имаме с Роби. С много уважение преди тя да замине за Скандинавия, аз знам, че един много талантлив български артист обикаля и носи славата на България. Тя в Скандинавия, аз в Латинска Америка и в Щатите и така. И края на 90-те години. Да. Роби току-що се е прибрала. Не, имаше... Средата. Средата. Имаше едно много интересно предаване. Т.е. то беше като конкурс. Конкурс в НДК и го правеше Веско Бръкалов. Къде е изчезна този човек? Сега се виждам с него често. Поздрави. Ще го поздравя. И вика, той ми се обажда, вика, Лики, трябва да връчиш една награда. Вика, ми добре. Вика, ела само да видиш сцената, откъде да минеш, това, това. И аз отивам. И някаква банда си забива, леко саундчек си прави. Здрасти, здрасти. И виждам Роберта красиво. Не пеещо, но гледа лошо. Така малко, такова, опортюнист по природа. Така малко. Защо това моето лошо ли гледам, кажи? Я да те видя как, усмихни ми се. Ми не гледам лошо. Ми не гледаш. Или може би като по-млад. Те и за мен това, че гледам. Нали? Да. Боже, гледаме сериозно. Ми да? Сериозно, ми да. И казвам, госпожице, добър ден. Така, добър ден. Викам, бре. И свършвам си аз работата. И тръгвам да излизам. И ти разказвай. И аз виждам гърба му, но в този момент сме поканили на саундчек да правя. И правя саундчек с песента, която ще пея вечерта. Help на Beatles, само че в много по-различен вариант. Да, Help на Beatles. Само началото. Как, кое ме закова? Моля ти се, само началото. И той както върви, аз запявам. И той спира да ходи. И стои така и не се обръща. Аз продължавам да пея, викам, този човек нещо лошо, им остана глупо. И в момент се обръща и викам, ти си толкова малка, толкова много пееш. Викам, не може в такова тяло да има такъв глас. Викам, това е някакъв феномен, това е абсурд. Да. И от тогава сме много-много години заедно. Така е. И много се обичаме, много приятелски. Роби е неизменно във всеки един мой спектакъл или шоу, или каквото и да е. Тя си има такова запазено място. Обаче, когато се прибра преди години, ми разказа за една емоция. Това е много страхотно. Аз съм го изживявал, но по друг начин. Много е интересно това, което... Разкажи ми за Бранденбургската врата. Бранденбургската врата, да, това беше интересно. Поканиха ме от Министерството на културата да замина да представя България по случай влизането ни в Европейския съюз. И участвах в тяхното Силвестър парти, което е на Нова година на Бранденбургската врата. Огромна сцена. Преди мене пяха Sister Sisters, Destiny Child, въобще бях така гримьорните Destiny Child, Роберта, Sister Sisters. Това съм си го снимала. Да, това това съм си го снимала. Да. И публиката беше 2 милиона. Това е велико. Като е ти, велико чувство. Ти не, ги, ти, не ги, ти не можеш да ги видиш. Те са по булеварда надолу. Но точно преди да излеза, да, и стейдж менеджера ми казва good luck. Мети екрани. 2 millions в front of you. Първи момент викам 2 millions. Баяса.
Но... Ти помисли за хонорара това. Не, не, не съм, не съм. Не съм. Ти знаеш, аз за това последно мисъл. Но интересното беше, че аз пях само мои авторски песни, български. В предните редици, може би, имаше българи, които знаеха моите песни и пееха с текста. Това беше жестоко. Това е много готино. Това беше жестоко. Кажи ми, как се чувстваш на Великден? Особено, свято? Особено ми е, да. Винаги, не знам откъде идва, очевидно от празника. Само да върна малко, аз моята баба, Бог да я прости, беше певица в църковен хор. Тук си наследство на звата. И аз съм от много малка водена тази цялата седмица в църквата с нея, докато тя пее, защото на мен ми беше много интересно от тяхното пеене. И на мене. И от много малка съм възпитана, да, и съм възпитана за този празник, даже когато беше и малко забранен по едно време. Малко. Малко сме се криели. Ще ти кажа колко да бе помня. Но в нашата къща винаги се спазва тази традиция и има нещо таинствено в него. Енигма някаква. Нещо добро, светлина. Вяра. Уповани. Да, абсолютно. Имаш ли такава мечта, някаква, така нещо много твое, такова, твое, което е така да искаш да стане, примерно. Дори да е нещо простичко, да имаш... Мерцедес-бенц, примерно. Мерцедес-бенц искам да имам, да. И добре... Но не ми е мечта. Не ти е мечта, нали? Не. Това не ти е мечта. Не ми е мечта, добре, но... като видиш една кола Мерцедес-бенц, примерно, ти... какво ти идва в главата? Какво ми идва в главата? Идва ми една песен на Джени Джоплин в главата веднага. Защо не я чуем с Мишето и с Тошето? Oh Lord, what you buy me? A Mercedes-Benz. My friends all drive Porsches. I must make amends. Look how all my lifetime no help from my friends. Oh Lord, what you buy me? A Mercedes-Benz. Мише, не знаю, само ти кажа, че има два вида автомобили. Да. Мерцедес и всички останали. Да. Роби, турне направите с Лили Иванова. Магиосници излезе 2000-та година. Да, точно така. А с Лили Иванова в Русия. Украина и Белорус. Украина, Белорус, Русия, да. Виетнам, там какво прави? Във Виетнам беше също много интересно, защото самия Виетнам е много смешно нещо. Аз съм водил. Аз не се превъзнасям по тези азиатските. Тежко ми беше, между другото. Да. Тежко, защото много топло, много влажно. Но концерта мина прекрасно и интересното беше, че публиката след това идваше да ме пипа. Дали тоя глас, защото ти нали знаеш, азиатците имат една тънки гласчета, които не могат да ги много добре да ги така да ги опътнат. Има вие, откъде това глас така на пипа? Какво пееше там? Там да правих концерт с авторските си неща. Да, и малко кавари. Много малко. Това е много сериозно. Пак Министерството на културата ме прати. И ме излъга, че път е бил 4-5 часа, а той се оказа 13. Как 4-5 до Виетнам? Ми излъгаха ме, за да отида, защото аз исках... Викам, не, тия полети над 10 часа. Бе, глупости, бе, 4-5 часа. Ти трябва с Конкорд да си летала. Да, знаеш, какво си мисля между другото, Ники? Аз гледам, тя има мечтаното лице за актриса. Супер изразно е. Мисля, супер много неща са чувствени. Ще играеш много главни роли. Много главни роли ще играеш. Просто наблюдение в момента. Да. Аз мисля, че... Трябва да те поздравим. Не, този хелп е хин. Да те поздравим. Трябва да го чуе и Мишето. И за нас, за всички нас. За всички нас. За страхотния празник. Само преди това искам, понеже питах Миша. Оптимист ли си за тая нашата култура, обгорялата? На днескашния ден не мога да кажа друго, освен че съм оптимист. Той не... Много ми си иска да съм оптимист. Трябва да си го помислим и то се случва. Да. И да си го поискаме. Да. Пише го в Библията. Трябва. И наистина се случват нещата, като си ги поискаш. Ами да си поискаме тази култура. И то на глас. Култура, на глас да си ги поискаме. Да просперира. Да, да има хора, да има публика. Каза, това, което каза Мишо в началото на нашия разговор, да запазим българщината и тая особена духовност, която е жила в дух, който има
българина априори, което няма нужда от доказване. И хелп за какво? Не хелп за българската култура. Хелп... Хелп за всички хейтери на българската култура. Една хубава песен, която също е тъжна. Трябва медицински хелп. Да. Добре. Добре, дай да го направим тогава. When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in any way. But now those days are gone, I'm not so self-assured. Now I find I've changed my mind, I've opened up the doors. Help me if you can, I'm feeling down. All I do, appreciate you, be around. Help me get my feet back on the ground. Won't you please, please help me? Просто нямам думи, затова става... Е, може ли да разпреш? Братко, аз ти казвам, значи, ей така, и така. Да, и блокирах. Е, сега разбрах. Сега разбрах. Викам, ао! Коста! Ти вика си много малка. Роби? Да. Знаеш ли на кого е кръстена? А, не, стига с тази история. На Робертино Лоретти. А, гениален италиански певец. На той е кум на майка ми на баща. Маестро Ганов. Изключителен. Баща ми, като Робертино бил в България, баща ми е свирил в оркестъра с него и така. Да. И не са имали сватба, а митинг. Митинг на здраве. На здраве. За нашия митинг. Христос възкресе. Наистина възкресе, живи и здрави, Бог да ни благослови. Здраве. Мише, нищо. Нищо не ядете, хапвайте. Сега ще го доедем, не се безпокой. Ти трябва да ти отрежем още на тебе, защото ти беше спадал. Сега искам, Роби, да си разпределите коя е Дева Мария и коя е Мария Магдалена. А, разбира се. Ива. Здравейте, Христос Възкресе. Благодарите на Възкресе. Христос Възкресе. Ела, миличка. Да. Не, не ми не и даже не лепа. Здравей, Христос Възкресе. Годишния Възкресе, заповядай. Заповядай. Чашка, козуначе, аз съм го правил. Мише, моля те да мълчиш. А, щом ти си го правил, с удоволствие. Добре, е, сега ще ти дам чаша. Как сте? Имаме една вселенска тайна. Козунака е страхотен. Не, кой е правил той? Ма е страхотен, не знам какво е. Какво става, Ники? Когато се говори зад гърба на някой, това е интригата. Не. Бош. Ти си най-големия... Айде, няма да казвам интригант. Добре, това е на Мишето. Е, значи, като го похвалиш, тук е много главни роли. Като не го похвалиш, е интригант. Сигурна съм, че го е месил цяло. Айде, Христос Възкресе. Здраве, Здраве. Ето ти, много чини станаха. Моля те. Чакай, ще подам чиниката тук, ето слагай. Ето така.
Опитай. Много благодаря. Така, много салфетки няма, разбира се. Няма кой да ми помага в тая къща. Ми ти ще си се приготвил предварително. Няма, няма приятели, няма хора. Ай сега гостите ще ти готвят. Да. И, да. И както се казва, затова имам куче. Да, да. Помага ли ти? Благодаря ти. За мен носи салфетки. За мен ми да. Ще го опитам с най-голямо удоволствие, защото каквото и да говорят, аз вярвам, че все пак си го направил ти. Нали? Или би искал да го направиш главни роли. Блажени са вярващите. Не репортажи, предавания ще имаш големи. Много е хубаво, да. Много е хубаво, да. Какво се случва, скъпа? Нещо ново? Аз идвам от площад Славейков, където има един прекрасен великденски базар, изпълнен с много красота, настроение. Ех, че хубаво. Български автори, които са направили прекрасни произведения на изкуството, свързани с Великден. Хендмейд, да, авторски хендмейд, изцяло направени на ръка. Прекрасни украшения от във формата на цветя, на малки сладки пиленца, зайчета, въобще всичко свързано с духа на Великден. Супер. Страхотно. Най-голямата ти мечта и вяра на Великден, понеже всички си говорихме за това преди да дойдеш. Аз мечтая за здраве преди всичко. Колкото и клиширано понякога да звучи, аз мечтая за здраве. Защото когато човек е здрав, може да постигне всичко останало. И по-силна вяра в Бога, разбира се. Разбира се. Ами да видим репортажа. Нека да видим. На площад Славейков бе открит Великденски базар, чиято цел е да се възродят народните традиции и обичаи, които са неразделна част от църковните ритуали, свързани с Великден. Събитието бе открито с фолклорна програма, в която участие взеха артисти от Център за подкрепа и личностно развитие. За първи път организираме в София такъв великденски базар, непосредствено преди този голям празник за християнския свят като Великден. Нашата идея е да представим декорация и украса за трапезата, храни за дома, за да бъде по-празничен този празник за всички нас. Днешния базар предлагам великденски сувенири, ръчно изработени, една част с естествени материали, друга за украса. Разкажете малко и за техниката, с която украсявате яйцата. Те също са изключително интересни, с панделки и дантела, ръчно плетени ли са? Това има основа и се навива конец отгоре. Панделката се слага като декорация, може от вълна, може от памучни прежди, най-различно. Използвам техника на мокро и на сухо плъстене. Това е всичко от вълна. Да, 100% вълнен астраган. Куклите се шият с главичките, роклите им се шият. Интересни неща. Сред най-атрактивните декорации за Великден са тези, създадени чрез старата техника пластене. Нишките на разчепканата вълна се вплитат без помощта на стан или инструменти, а единствено чрез третиране с топлина, влага и притискане, наричано валяне. Тая техника възникна едновременно в цял свят. Това е първият начин за правене на плат. Има я в Китай, Тайланд, Англия, Полша и оттам се занесли в Америка. Плата се е правил на времето. Слагат вълната, навиват едно дърво, мокра с вода и почва да го навиват. Така. Идеята е, че вълната, способността и да се спластяват нишките, които застават в различна посока. Сега вече съвременно, това е тъй наречения филц. Тая техника се характеризира с това, че не пропуска вода. Емурлуците на овчарите са били от
филц от плъст и английските шапки. Характерното за тях е, че когато вали дъжд, водата се стича и не попива вътре. Ники, много беше прекрасно и просто ти благодаря. Е... С тебе винаги е хубаво да се види човек и да си поговори, особено с тези прекрасни дами наоколо. Ти си фазлив човек. Ти просто цялата ми година освети напред. Благодаря ти, Мише, прекрасен. Много съм щастлив и аз, честна дума. И знаете ли, смятам, че когато усетиш близостта, енергията срещу себе си, любовта, ако искате, някакси човек е по-мотивиран, по-силен е, по-истински е. И така си... Не само на празни усилията. Не само и си окрилен да прави изкуство. Аз се надявам да съм успяла да ви заредя с празнично настроение. Страхотно беше. Но трябва да тръгвам, знаеш. Предстоят ми още събития. Дръжи за ръката и няма да я пускаш, ако обичаш. Да. Къде сега? Индия беше, Пакистан, къде? Изненада. Следващия път ще видиш. Бутан. Изненада. На Великденски се ослови. Беше ми много приятно. Чао, чао. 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 Чао, чао. Заповядай. Чао, ще не беше ми приятно. Чао. Пак ще идваш, нали? Не, с удоволствие. Добре. Тук съм. Сега обаче ще ви доведе най-големия боец с великденски яйца. Всеки да си избере по едно яйце, което смята, че е боец. И да видим. Ей, рицарю войнико, влизай ти. Изненада. Е, наистина изненада. Мише. Машинка малка, аз се предавам. Дядо и внучка. Дядо и внучка, сядай до деми. Изненадахме ли те? Напълно, нали? Да. Айде, вземайте яйца. Христос воскресе, милинка. Истина воскресе. А, така. Аз съм си взела яйце. И аз съм си взела яйце. Избирай си яйце. Я да видим сега. Ами аз ще си взема едно демократично, така малко сантиментално. Тъмно си има за мати. Полескарска линия. Това е за градската десница малко. Ма тя изгуби, бе, брат. Дай сега поне ти да спечелиш. Дай поне аз да спечеля. Айде сега. Ап. Това е положението. Еле, колко е силна. Видя ли положението с десница? Добре, че аз... Ето. Я вие двамата. Това е равен някакъв. Сега с тебе ли продължаваме и с тебе? Не, ти си не. Давай. Давай. Знаеш кога я го вземи тогава ти сега? Аз съм го избрал специално, я да видим сега тук. Всичко е едно на едно. Кой ще се бие с... Аз имам връхче. Айде връхче, бийте се. Да, я съм връхче. Аз чакай на то, тъпото или острото? Острото, добре. Айде, завършваме дуела тук. Да, ето. Тя там е припадала това. Мише, кажи ми, дядо Мишо, слуша ли? Да. А ти слушаш ли го? Да. Добре, айде тогава бързо белете яйцата. Добре. Сега яйца ли да ядеме? Ох, на Великден какво се прави? Еми, козунаците са достатъчни. Добре, който иска. Който иска. Ние се отделим. Господин Георгиев, много ви моля, тема. Темичка така в празничния дух. Сега ще чуеш. The fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing, hallelujah. All I ever learned from love was not to trust somebody who I won't do ya.
It's not a sign that you hear at night. It's not someone who has seen the light. It's cold and it's a broken hallelujah. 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 Hallelujah.